състезание, така че не много опит, много голямо желание, много голяма мечта. Възможно е да има неточности, но пък и виждаме добре свършена работа и много близо до това да изпълни мечтата си. Да видим сега и Влада Николченко, която със сигурност има същата мечта да участва на Олимпийските игри. Разбира се, тези млади момичета, ако успеят да се съхранят, ако останат без контузии, разбира се, и ако имат достатъчна мотивация, защо да не останат в гимнастиката за още един олимпийски цикъл, още 4 години. Страхотна амплитуда на тези скокове. Плитане в танцевите стъпки. Сети остава на лентата на пода, плюс наказание за артистично за връзка. За наказване на композицията. Личи си, че все още няма достатъчно опит. Всеки близо до художествената гимнастика знае, че тази артистичност, която демонстрират гимнастичките, също е отработена. По-малките, тези с по-малък опит, все още не контролират добре емоциите, с страхотно изгарящо желание застават. Е оценката за лентата на Влада. Виждаме повторение на скоковете. Ще е турната с стойност 60. Тоест само тези 4 скока и носят 2,4 точки. Преди това имаше прекрасно изпълнен този път пирует.